На всички тези, които не ме познават, моето име е Лил Пецарски и ще бъда водещ на това хубаво сватбено тържество тук в полите на Витоша. А сега нека да спазим традицията и да помоля гостите всички да станем прави на крака и да посрещнем, както си му е редът, с бурни аплодисменти най-щастливото ново младо семейство. Антуан и Томислава, семейство Петрови младши. Нещо много орехови аплодисменти. Скъпо, мило младо семейство, още веднъж честито! Но този път честито от името на персонала на ресторанта, от името на водещия, на всички ваши гости, близки, роднини, приятели, колеги, съседи. Вижте колко са много, 110 души и чакам още двама. Те ще бъдат терапевти. Желая ви дълъг щастлив семейен живот с начало от днешна дата. А ти помниш ли, Булка, днеска коя дата е? 16. Браво, не си забравила. Уважаеми гости, Булката е съвсем спокойна, не е забравила коя дата е днеска, значи веселбата е гарантирана. Една веселба пълна с изненади. И ето е сега първата. Преди малко научих една хубава новина. Булката цяла нощ не е спала. Не е мигнала, защото двете заедно с майка си не са се карали. Не са си дърпали косите, а погача правили. И дигнете високо тази погача, всички да видят и да чуят аплодисменти за първата погача на Булката. Така е, в днешно време сериозните булки нощем правят погачи, а не като комата. Само по дискотеки и барове. Коли помисли по този въпрос, вземи спешни мерки. Сега ще спазим една хубава нашенска традиция и дава възможност на майката да посрещне тук в ресторанта своите деца с добре дошли. Може ли още малко напред да дойдете, а майката също към тях по-напред. И така, чупим първото залче за днешния ден. Залъка ще е малък, но ще е подпен в много мед, така че да видим на кой ще бъде поднесен този прословут най-слабък залък. Ето това е политика. Със зетя, за да може когато зетя говори за дъща си, винаги мед да му капа от уста. Ново залче за дъщерята. А сега нека да помислим за кумовете. Кумовете, заповядайте. Чувам, че кумата, откакто познавала кума, е бил все горчив живот. Затова моля сега за едно залче с повече кумет, тук в ресторанта да й посладим кумството. И за тебе се отнася куме. Сладък залък, виждам каква уста си отворил, значи виждам гладен си. Това бяха сладките салса. Те символизират всички приятни моменти, които малко семейството първо ще преодолява. Но ще има тежки, трудни, горчиви. Трудни послушини, като американска виза. Затова сега ще помоля тъщата за едно залче с много сол и то да бъде първо за младоженеца, за да може Тони, като глава на семейство, пръв да посреща трудностите. Булка, и за тебе ще има тежки моменти. Затова и за тебе ще има студен залък. Ето, виж как го приготвя майка ти с голяма обич. И по-солено ще издържа. Много студено. Кумовете отдавна са минали по вашия път. Затова тях ги пощадяваме, за тях няма да има студени залъци. Но аз имам една молба към майката, към тъщата. Госпожо, до сега работихте с хубави малки залци, някакси не беше убедително. Бихте очупили от тази погача един хубав, ама голям залък. И свършим една хубава работа с него. Очупете го и потопете мед или сол, няма значение. Избрахте мед. Вие го избрахте, нали? Добре, аз сега този залък, лапай. Съм се хвалил усата и виждам всички най-щастите зети. Вече няма да има да се прекъсва, но да се Куме, били
го отворил ти? Имаш ли сили? Смелост, кораж. Пак повтарям, по традиция тук чашите се пият до дъно. Куме, браво, добре се справяш. Куме! Питам те, куме, как го намираш това шампанско? Сладко ли, горчиво ли? Виж, булката се връщи, комато се разплаче. Не се чува. Горчиво ли каза? Да го кажем всички заедно. Горчиво! Горчиво! 1, 2, 3, 4, само 4, 5 и 6. С малко почивка стигнахме до 7. И накрая остана да видим последното. Когато кажа 3, кой от двамата младоженци ще изпревари и по-напред от другия ще ритне ето това менче. Почвам да броя до 3. Тези чаши може да ги оставите. Тук се концентрирайте. Готови ли сте? Броя. Кой на 3? Почвам. 1, 2, куме ти гледаше. 3.